只要我梦，разположено в северните склонове на Пирин планина, само на 10 км от Семикли, село Брежани привлича с неповторимата си природна красота. Над 7 десетилетия Брежани е известно с най-голямата мина за добив на кафяви въглища. Минното предприятие Пирин е осигурявало прехраната не само на местните, но и на хората в региона. Селото е било около 2000 човека, сега се населява от 700 жители. Тук съм се родил. Тук съм се родил в Брежани. От Намахала Красьова, тук се казва. Тук на 2 км. Там съм се родил и до преди 3 години там живеех. Сега 3 години съм тук при внукчката. На 90 години цял живот съм живял тук. 33 години съм работил в мината, в руднико. Това е подземни. Всякаква работа. Всякаква професия. Копач, крепач, бомбажия. Аз мината служих тук в мината си. Като вместо казармата в мината. 25 години имам под земята. Като 20 години бих спасителната. Като спасител в мината. Ние бяхме ги запожани. И злополука да стане, на първо место сме ние. Отиваме, разбираш, човек е затрупан с материал. Ние трябва да го извадиме. Жив, умрел, трябва да го извадиш. Не може. Като дете съм била и овчарче, и говедарче. Тютюн работехме тогава. И на градината съм копала. И най-важното, още от малка, кестени съм събирала, защото съм се родила в Кестеновата гора. Там съм раснала, там съм живяла и още продължавам да живея там. И така, и ако ида в гората, нема дърво, което не го познавам. 10 години имам в мина Пирин. Под земята не е лесно на всеки му да бъде, но имаше работа за всички. Моите родители са от Брежани. Преди 60 години отиват да живеят в София. Аз съм родена и израснала в София. Но преди 15 години аз и моето семейство дойдохме да живеем в Брежани. И вече 15 години сме тук. Нито за минута не съжалявам за това си решение. Според писмени сведения, в миналото селището е познато под името Сърбиново, което според местно предание е свързано с някогашни заселници сърби. Името Сърбин и Сърбиново идва от пътуваш, заселен пътуваш търговец, който харесва мястото, взима местна девойка, прави хан, след това се прочува като голям знахар. Хората започват да идват при него и казват, отиваме при Сърбинче, и оттам идва името Сърбиново. Записано 1576 година под името Сърбиново. След това 1934 година вече е променено с указ на царя в Брежани. Той идва от глагола брежа или пазя. По време на Кресненското въстание, Гоноджумайското, тук са били локализирани щабовете на военни сили по махалите и оттам се носи славата на Брежани, че са пазители на свободата. Оттам идва името Брежани. Иначе за селници тук е имало доста преди 6-7 хиляди години преди Христа. В момента течат разкопки на
рано неолитно селище в местността Равен, която се намира над нас. Това са първобитни хора. Надяваме се те да бъдат доведени до край, да направим един открит музей, за да може да привлечем повече туристи. Има какво се види в селото, има множество параклиси, които са безброй, както и по другите села, близо до селото Ракит на Мечкул, Сенокос. Църквата е основана през 1847 година, още по времето на турското робство, с, разбира се, пари и богатство, което са имали местните хора, тъй като повечето от тях, разбира се, са били горбечии. Хората живеят в страхотна симбиоза, хора, планина, природа. Планината ни дава много. Планината ни дава вода в изобилие за поливане. Планината ни дава гората, чистия въздух. Трябва да ви кажа, че тук, не знам дали ви се е случвало, като пътуваме по пътя, може да ти скочи сърничка, може да ти скочи да ти пресече пътя лисица. Даже една лисица преди години беше родила лисичетата в края на в една къща във Брежани. Вълци има, даже повече отколкото трябва, мечки има, абсолютно всичко има в планината. Абсолютно. Да не говоря за това, че планината дава дивеч, дава прехрана на хората. Има две ловни дружинки, които вече суджуците от дивото са наредени в мазетата. Планината е голямо богатство на селото. Това е едно от нещата, които са много важни за селото. В същото време човек може да си помисли, че е планински климат, студено, сняг. Не е вярно. Тук се чувства топлото течение от по Кресненското дефиле, климат е омекотен, няма такива страшни зими. По време на мината селото е било доста по-развито. Имало е всичко. Училище, кино, абсолютно живота е кипел. Жителите са били доста повече. Работни места, цялото околие работеха в мина Пирин. И хората си оставаха, няма как да не липсва. Просто след затварянето на мината започва да се обезлюдява. Мината беше най-голямото предприятие. Беше по-голямо предприятие от Благоевград. Благоевград нямаше ток, тук като караха ток. 25-та година, 26-та там, кога мината пошла. Това беше голяма работа тук на времето. Рейсва, тук пълно беше, пошла да рейсва. Сега няма. Това не е село в истински смисъл на думата. Това е село от граждански тип. В Брежани се живее отдавна с банята вътре, което това не е типично за селата, защото мината създаде градски тип жители. Имаме най-голямата библиотека вследствие на мината, която инвестира в културен дом, в страхотни събития. Фонда на библиотеката наброява 18 000, като е разделен на отдели. Имаме справочна литература, имаме детска поезия, имаме педагогика, имаме ученическа литература, имаме художествена българска, художествена чужда литература. Участвам по проекти вече трети пореден път, печеля проект от Министерство на културата, което е много голяма гордост и за библиотеката, и за читателите, като съответно се съобразявам с тяхните искания за литература, за книги. Имам женска певческа група, която от самото начало, нали, си съществува и до ден днешен, танцов състав. Децата са ми най-редовните читатели, защото всички знаеме, че като свърши учебната година, на всички се дават книжки, които трябва да се прочитат, и се радвам, че те учат в училища, дето има библиотеки, но си използват нашата библиотека в селото. Близо 200 читатели, като те са ми разделени на възрастови групи.
Повече от две десетилетия Сдружението Хора и традиции в Брежани търси нови пътища за оживяване на селото чрез неговото богато културно-историческо наследство и привличане на туристи в красивото планинско село в подножието на Пирин. Това сдружение популяризира Брежани, след като имаше един невероятен крах следствие на затваряне на мината. То популяризира Брежани от друга гледна точка, от хубостта на природата, от даровете на кестените, които са уникални и най-сладките в цяла България, и от даровете, които имаме като хора, като човеци. Празникът на кестените, който създадохме и който вече е запазена марка на Брежани, вече привлича туристи. Тук имаме вековни кестени, които пет души, като се хванат за ръка, не могат да обиколят Данера. Вековни кестени. За съжаление, боледуваха. Сдружението направи това, което можа за спасяването на кестените. Започнахме производство на фиданки с горското стопанство. Организирахме залесяване и вече нашите кестенчета са по-високи от мене. Скоро ще дадат плодове. Галерията е най-голямата гордост на нашето сдружение, защото едва ли на друго място има галерия с велики, световно известни имена на художници. Нашата галерия е отворена за всички и ние искаме да я създадем като туристически продукт. Тази галерия е плод на един много голям проект, който преди 10-12 години спечелихме по трансграничната програма с наши партньори македонци. Направихме и 30 носии за селото, направихме и книга готварска за селото, основно с рецепти с кестени, което е, нали, характерно тук за региона. Това е наистина една от нашите страсти, така да кажа, да изследваме, да събираме, да описваме традиции, легенди. Даже в тази дейност сме включили и децата, които отиват, правят анкети на възрастни хора, основно на такива като баба Райна, от която сме черпили много информация за традициите. Това са сватби, кръщенки, седенки, дипленки. Имаше едно време, като работихме тютюн, събирахме се на дипленка. На жътва, ангария се събираше, пееха се песни. И нема някакъв обичай, за която нема песен и не я знам. Описали сме примерно и такива традиции, обреди, които вече не съществуват, които са свързани с друга форма, друга организация на живот в селото. Например, един много красив обичай, който сме описали в нашата книга, това е предоя, който вече не съществува. Предой е имал, когато хората са събирали на пролет стадата и са ги качвали високо в планината на паша, и там са събирали млякото, там са правили сиренето, там са правили маслото и изварата, и след това есента са слизали долу. И всичко това е било организирано по такъв фантастичен начин, какъвто аз не мога да си представя сега, че сега сме способни да го направим. Сурваткарските игри в Брежани се правят от незапомнени времена. Най-вероятно от византийско, може би македонско, след това римско, и всички са играли с кожи. Брежани е запазило името бабугири. Бабугири на римски и на византийски значи бабо, добрия старец. 3-4 групи има в Благоевградски окръг. Или по римския път е запазена думата бабугири, или добрите старци, както е преведено буквално в разок. И под влиянието на планината тук има и други персонажи, които са от мъх, наберен от планината. И продължаваме традицията, няма да я изпуснеме. Имаме участие на много места. Това е първата група, която в Перник получава маски. Бронзови и сребърни маски. Брежани.
Но ние там се чувстваме като домакини, защото много от перешките футболисти са играли тук. Много от администрацията в мината е била пернишка и е повлияно. И като идеме в Перник, ние сме домакини от 350 човека. Като влезем, чувстваме се домакини. Групата тук участва около 150-180 човека на първи, от които поне 50-60 са деца, малки. Тая пръчка, това е тояга, която ми е наследство от баща ми, Бог да го прости, миналата година. Ти отиде. Това е пръчка около 87-8 година, я прави той. И до ден днес я напаза като очите си. Няма да я пускам, докато мога. И най-вероятно до последно ще правим суроскарски игри тук, в Брежани. Завърчила за облекло в Дупница. Абсолютно за нищо никой не ми е помагал. Съвсем сама съм си изработвала всичко и първо почнах от чопска носия. И постепенно след това почнах с нашите си македонски. Ходих си на работа, но сега от половин година вече си останах да си изработвам носиите. Защото и клиентите казват, че се чувстват много щастливи с моите носии. Имаме духовен живот. Такъв духовен живот не знам къде има. В това село има църква на 175 години. Строена 1847 година. Имаме 13 параклиса, които обграждат селото и го пазят от злини от всякъде. Хората стоят параклиси. На всичките тези параклиси има по един или по два корбана цяло лято. Хората, всичките са седнали на обща трапеза. 20 пъти лятото хората се събират на общи трапези, на корбан, на почет към светците, които ни закрилят. Храма е нещо, което да ни вдъхновява, просто да ни дава това възпитание, което е нужно за всеки един от нас. Родена съм в село Брежани, израснала съм тук. Продължавам все още да живея тук с моето семейство. Ученичка съм в Благоевград, Национална хуманитарна гимназия, в 12-ти клас, профил музика и информационни технологии. Моето семейство е от 8 души. Аз имам още 3 сестри и 2 братя, заедно с мама и татко. Киряна! Ми се дремет, мила мамо, на църните очи. Аз съм починала от 1958 година в ансамбъл, имаше в Брежани, с 80 души в хора, имаше и танцов състав. От тогава до 93-та година, тогава прекъсна ансамбъла. Последния път, дето ни беше участието, това беше в Югославия. От 67-та година,
Почнахме на втория Пиринпе. От тогава аз станах ръководител на една певческа група за автентичен фолклор. И може би да се каже до ден днешен, но понеже беха доста така на възраст жените, от тех вече не са между нас, другите има болни. И сега една-две години вече събрахме една детска певческа група. Така че съм толкова много доволна, щастлива, че обиколихме цяла България и в чужбина. Живота на село не е пречка за контакти, за културен живот, за учене, за развитие на младите хора. В момента младите хора всички учат, следват, развиват се и ние много ги стимулираме, много ги обичаме, защото това е бъдещето. Няма друго бъдеще на селото, освен младите хора. Аз съм Христина Пенчева, студентка, първи курс психология в Югозападен университет на Алфа Трилски. Завършила съм в средно училище с Св. Св. Кирил и Методий, град Симитли. Занимавам се с модулна оригамика. Нарисувам. Имам няколко награди за ученик на годината. Предпочитам да си живея тук на село. Отношението на хората най-много ми харесва тук, защото всички са много добри. Всеки се старае да помогне на всеки, който има нужда. Как да ви кажа, никой не страни от никого. И мисля, че това е важно. Да се разбираме и да се подкрепяме едни други. С тая природа и с тези забележителности, мисля, че туризма е водещото и затова ще се борим заедно с младите хора и привличане на връщане на младите хора в селото. Радваме се, че все още има млади хора, които живеят тук постоянно. Надяваме се и да се върнат и останалата част, за да може селото да ще работим в посока туризъм. Близо сме до граничния пункт. 50 и няколко километра до граничния пункт. Може да бъде спирка преди излизането в Гърция. Близо сме до Банско, Благоевград, до Симитли. Няма никакъв проблем да се живее в това прекрасно село. Това е начин обаче да накараме и хората от София, от големите градове, да дойдат, да видят, да усетят атмосферата, да видят какво се случва. Корените са това, което ни държат като българи, въпреки всички предизвикателства, през които преминаваме. Корените са баба Елка, която има къща тук. Корените са на татко Костовската махала. Корените са детството, което е прекарано в този красив край под върховете на Пирин. Брежани за мен е родното място на родителите ми и винаги е било скъпо за мен. Не само заради хората, които са тук, живеят и продължават да живеят, а и заради това, което ми дават. На мен ми дават и сила, и кураж да продължа. Песната се казва Забляло ми агънце. Аз съм го научил на 8 години от моята баба. В смисъл, като чуех тази песен, просто сърцето ми беше много радостно. Слушах песента, баба ми я пееше, заедно почвахме да я учим. Тя също се радва, че уча песента. Селото си е дома. Тук е истинското. Тук си е моят дом, моето семейство. Всичко, което обичам и искаме тук.